Този празник е добре известен като празник на мъчениците Вяра, Надежда, Любов и тяхната майка София. This year, this feast coincides with the feast of Sunday after exaltation of the Holy Cross. Тази година този празник съвпада с празникът неделя след въздвижение на честния кръст. In the Orthodox tradition, the Sundays, being feasts of the resurrection of Christ, are kind of more important than the feasts of the saints. В православната църква неделните дни, бидейки дни на когато спомняме възкресението на Господа Исуса Христа, заредени с енергията на възкресението, доколкото можем да я приемем, са някакси малко по-важни от празниците на светиите. So let me first of all present to you a message from one only verse from today's gospel reading, Sunday gospel reading. Така че нека да ви представя само едно кратко така наблюдение върху първия стих от днешното евангелско четиво по време на Светата литургия. Today's gospel reading tells us that the Lord Jesus Christ was involved in private conversation with his disciples. Господ е бил въвлечен в частен разговор със своите ученици. And after that, the scripture says, и след това писанието казва, and when he had called the people to himself with his disciples also, he said to them, whoever desires to come after me, and so on. First, notice that the God does not compel anyone to follow him. Whoever desires to come after me, he says. Secondly, consider these words. Let him deny himself. Some people fear these words, but everyone knows that there are such moments in life, important moments, when self-denial is the right thing to do. Някои хора се страхуват от думата себеотрицание, но всички знаем, че има моменти в живота, когато себеотрицанието е правилното нещо, което трябва да направим. To deny oneself means to fit into the bigger picture. Да се отрече човек от себе си, мисля, че означава да се вмести правилно в по-голямата картина на нещата, в най-голямата картина на нещата. To find something greater than to live for. Означава също да намери нещо по-висше от себе си, заради което да живее. It also means once you have set up to do good work, not to look behind, not to look back, but to look ahead. Може би също означава в някои моменти, когато човек върши добра работа, да гледа напред и да не поглежда назад. Apostle Paul says, no man having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God. Апостол Павел, никой, който сложи ръка на ралото и поглежда назад, казва, не е достоен за Царството Божие. Denying oneself has much in common also with the words, your kingdom come, your will be done, from the Lord's Prayer. Себеотрицанието има също много общо с думите, които казваме в молитвата Отче наш, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. But the Lord doesn't stop here. Но Господ не спира с това. He continues and says, whoever desires to come after me, let him deny himself, take up his cross. Господ по-нататък казва, нека да се отрече от себе си и да вземе кръста си. To bear one's cross means not to give up due to difficulties, troubles and inconveniences. Да се носи кръста човек означава да не се отказва заради трудности, беди и неудобства. But notice that he says, take up his cross. This means not to wait until somebody force him to carry his cross. Но Господ казва да вземе кръста си, не казва да чака някой да го насили да вземе кръста си, да го принуди да вземе кръста си. This means that to have a desire to confront the hardships. Това означава, че онези, които следват Господа, трябва да имаме така желанието да срещаме трудности и да ги преодоляваме. And the Lord doesn't stop here. He continues by saying,
Take up his cross and follow me. Но Господ не спира до тук, а продължава и казва, да вземе кръста си и да ме последва. To follow Christ means to have a living communion with God. Да се следва Христа означава човек да е в живо общение с Бога. To learn from God in real life. Да се учи от Бога в реалния си живот. To study the word of God and to apply it. Да изучава Словото Божие и да го прилага в живота си. I want to give you just only one example of a young man who had no idea what self-denial means. Искам да ви дам само един пример за един млад човек, който е нямал представа какво е себеотрицание. This young man was directed by Saint John the Merciful to align his life with the bigger picture. Този млад човек е бил насочен от свети Йоан Милостиви да така хармонизира живота си с голямата картина, в която е бил. Saint John the Merciful was the patriarch of Alexandria and he had a nephew. Свети Йоан Милостиви бил патриарх на Александрия и той имал един племенник. One day the nephew got into quarrel with one of the shopkeepers in the city. Веднъж племенникът влязал в конфликт, в караница с един от търговците в града. The shopkeeper offended the nephew of the patriarch. Този търговец обидил племенника на патриарха. And the nephew felt very badly, not only because of the offense. И племенника на патриарха се почувствал много зле, не само заради обидата, but also because he, the nephew of the patriarch, was publicly insulted by someone of an inferior class. Но също така и заради това, че той, племенникът на патриарха, е бил публично обиден от някой от по-ниска прослойка на обществото. The young man went and with tears complained to his uncle, the patriarch. Младият човек отишъл и със сълзи се оплакал на своя чичо патриархът. The patriarch examined the case. Патриархът разследвал случая. The witnesses gave him an exact account of what had happened. Свидетели му казали точно какво се е случило. But all of the witnesses spoke against the nephew of the patriarch. Но всички свидетели говорили против племенника на патриарх. Saint John the Merciful called his nephew. Той извикал тогава, патриархът извикал своя племенник. And started to direct the noble side of his soul to us. И започнал да насочва благородната, така да се каже, страна на този младеж последния начин. Quote. Well now, has someone dared to open his mouth in order to condemn you? И така казва, някой е посмял да си отвори устата и да те осъди, да те похули. Believe what your uncle is about to tell you, my son. Вярвай на това, което ще ти кажа, синко. For I shall today do something which will call for the respect of the whole city. Защото днес, казва, ще направя нещо, което ще привлече уважението на целия град. After that, he embraced his nephew. След това той прегърнал племенника си and continued his exhortation with these powerful words. И продължил своето наставление със следните силни думи. My son, he said, if you would wish to prove yourself a true nephew of mine, ако искаш, казва, да се покажеш като истински мой племенник, prepare yourself to be whipped and suffer the condemnation from everyone. Подготви се да пострадаш от осъждане и обвинение от всеки го. For the true relationship between people consists not in flesh and blood, but in the virtuous meetings of minds. Защото истинското родство между хората не се състои в плът и кръв, а се състои в добродетелната среща на умовете. If it was
For me to do it, I would put this quote in front of the door of every church. Ако зависеше от мен, аз бих сложил този надпис на вратата на всяка църква. After that, the patriarch summoned the leaders of the tradesmen association. След това патриархът извикал при себе си председателят на търговската асоциация в града. He gave him instructions that the shopkeeper should be dispensed from paying rent for the workplace, which in fact belonged to the church. И той му казал, че този същия търговец е бил освободен да не плаща повече наем за мястото, което ползва, което по някаква причина принадлежало тогава на църквата. See how Saint John the Merciful perfectly advised his nephew in the spirit of Christ. Забележете как свети Йоан съвършено е посъветвал своя племенник в християнски дух. Christ says, който he who wants to follow me, който иска да върви след мене, казва Господ. And Saint John says, if you wish to prove yourself a true nephew of mine, if you wish. Christ says, let him deny himself and take up his cross. And Saint John says, prepare yourself to suffer. Господ казва, нека да се отрече от себе си и да вземе кръста си. Свети Йоан казва, да се подготви да страда. Christ says, and follow me. Saint John says, true relationship consists not in flesh and blood, but in the virtuous meeting of minds. One of the icons of the martyrs, faith, hope, love, and Sophia, represents the saints Sophia and saints Hope with a cross in their hands. Една икона на светите мъченици, които честваме днес, ги представя като света София държи кръст в ръката си и Hope, not Hope, but Faith, и вяра също държи кръст в ръката си. Let me introduce my words for the saints in this way. It is not a secret that human knowledge is imperfect. Не е тайна, че човешкото знание е несъвършено. Moreover, we live in a world that is also imperfect. Също така живеем и в свят, който не е съвършен. And speaking of the imperfection of human knowledge, Apostle Paul says that now we see truth dimly. Говорейки за несъвършенството на човешкото знание, апостол Павел казва, че сега ние виждаме нещата мъгливо. And he goes on to say that time will come when we will know the truth and the truth will know us. И казва апостолът, че ще дойде време, когато ние ще познаем истината и истината ще познае нас. But until then, he says, there are three things that keep us going. Но до тогава, казва той, три неща има, които така ни крепят да вървим. And they are faith, hope and love. И те са вяра, надежда и любов. This was what the apostle says. Certain Christian mother who lived in Rome named her three daughters with these Christian virtues. Една християнка, тя била вдовица, живела в Рим, нарекла трите си дъщери с имената на тези три християнски добродетели. The name of the mother was Sophia, which means wisdom. Името на майката е било София, което означава мъдрост. Faith was 12 years old, hope was 10, and love was 9. The mother raised her daughters in the love of the Lord Jesus Christ. Майката възпитала дъщерите си в обич към Господа Исуса Христа. And Saint Sophia and her daughters did not hide their faith in Christ. They openly professed it before everyone. И те не криели вярата си в Христа, открито я изповядвали. Somebody accused them before the tyrannical government. Някой ги обвинил пред тираничното правителство. And the emperor ordered that they be brought to Rome. Императорът наредил да бъдат отведени в Рим. Realizing that they would be taken before the emperor, Sophia and her daughters prayed fervently to our Lord Jesus Christ. Съзнавайки, че те ще бъдат отведени пред императора, София и нейните дъщери пламенно се молили на Господ.
they asked that he give them the strength to endure the trial. Молили Бога да им даде сила да изтърпят, да преодолеят това изпитание. Then they came before the emperor and everyone was amazed at their composure. И когато се явили пред императора, всички били, които ги видяли, били удивени от начина, по който те изглеждали. They looked as though they had been brought to some happy festival rather than to torture. Те изглеждали като хора, които са доведени на весело тържество, а не на мъчение. Summoning each one of the sisters in turn, the judge urged them to offer sacrifice to the idols, but the young girls remained unyielding. Так призовавайки само сестрите, само девойките, съдията така ги подтиквал силно да предложат жертви на боговете, но младите момичета останали така непоклатими. Then the judge ordered them to be tortured, and I would spare to you details about the manner in which they were tortured. Тогава съдията наредил да бъдат измъчвани и аз бих искал да ви спестя описанието на начина, по който са били измъчвани. Even after they went through unspeakable torments, they remained steadfast in what they believed. И макар и да минали през неописуеми мъчения, те останали твърди в онова, в което вярвали. Their mother Sophia was not physically tortured. Майка им София не е била физически измъчвана. The tyrant subjected Saint Sophia to a very grievous mental torture. Тиранът подложил света София на много тежко духовно мъчение. The mother was forced to watch the suffering of her daughters. Майката била принудена да наблюдава страданията, мъките на своите дъщери. The girls showed great courage. Момичетата показали голяма смелост. Seeing himself powerless, the tyrant ordered the 3 maidens to be beheaded. И виждайки се безсилен, тиранът наредил 3 девойки да бъдат обезглавени. In order to intensify Saint Sophia's inner suffering, the corrupted judge permitted her to take the bodies of her daughters. Но за да усили страданието на тяхната майка, съдията разрешил на майка им София да вземе телата им. She placed the remains of her children in coffins and loaded them on a wagon and drove beyond the city limits. Тя положила телата им в ковчези, в каруца и с каруцата отишла отвъд градските предели. There she reverently buried her children on a high hill. Там тя благоговейно погребала децата си на висок хълм. After that she sat there by the graves of her daughters, and there she gave up her spirit to the Lord after 3 days. След това тя останала още 3 дни при гроба на децата си и там предала Богу дух. Believers buried her body beside the graves of her daughters. Вярващи хора погребали тялото й до гробовете на нейните дъщери. Today, the relics of the saints are kept in a church in France. Днес тленните останки, мощите на светите, на тези светци са запазени в църква във Франция. Beloved in Christ, this was a synopsis of the life of the saints, faith, hope, love and Sophia. Това беше един кратък разказ за живота и страданията на светците, вяра, надежда, любов и София. Today we have many people who bear the names of the martyrs. Днес имаме много хора, които носят имената на светците. The tyrant killed the people, killed the martyrs, but he cannot kill the faith, the hope and the love and the wisdom. Тиранът убил децата, убил мъчениците, но не може да убие вярата, надеждата, любовта и мъдростта. Although it seems clear that if faith, hope and love are dead, the wisdom dies shortly after that. Макар че и на мен ми изглежда
очевидно, че ако умре вярата, надеждата и любовта и мъдростта, няма да живее дълго след това. To all from our little church community who have the names of today's celebrated saints, we wish you happy name day. Честит имен ден на всички, които носят имената на днес честваните светици. May God give all of them, all of those who celebrate name day today, courage and strength to carry faith, hope, love and wisdom. И нека Бог да даде сила на всички, които днес честват имен ден, за да носят със себе си вяра, надежда, любов и мъдрост. In their families and in our Christian community. В тяхните семейства и в нашата християнска общност. For many and many blessed years. За много и много благословенни години.